фабриката в центъра на Париж. Същата работа, където ги товарих, пластмасовия такива, съм натоварил. И ти ми викат понеделник, а днес е петък. Е, тук някакви негърки живеят тук. И ми викат, остани да спиш тук. Абе, викам, как ще остана да спа тук? Като обещах на чеф да отида. Иначе тук сигурно ще е весело, ама... Себико. А такива същите неща ги правят и в там, където товарих. Така, само на къде фан, са се чуда. Нека ще излеза да спра да... А, ето е влезнал. Няма проблем. Окей, чао! Там мацката в офиса. Вига, те си тръгнали всичките. Вика, ама има един мотокарис. Ходи там, питай го. А те са малко неща. Обаче, то не искаме да разтовари мотокарист. Вига, що му офиса е затворил? Вика, не ме занимавай. Кой е това училище някакво? Сега намерна някакъв паркинг. Също той тук можеш. Това не знам. Ай, тук можеш да спра. Ай, Вайлка се застрана. Трябваше да спра, да пусна интернета. Вие чеф на скайпа ли? Или по телефона се разберена да ми прати адреса на това. На терминала, където има техния. Защото аз му знам там, където седи по цял ден. Той по принцип седи по цял ден на една рампа, товарят го и ходи вечерта до Белгия, откачи ремаркето, закачи друго и се върне. Гад, и там имаше место, не спрях. Тука... Ай, тук можеш да влез. Така, а едно А86. Я в дясно на фана, ама като гледам какво е задръстване. Да, но се не ви. Гледайте какво трамвайче весело. Така. Сърце ле, Сен-Денис. Сен-Денис. Ау, тук. Тук е още по-голяма тарапана. Да, му се не ви. Тук трябва магазин да намеря за хляб. Всичко имам, само хляб нямам. Имам... От Италия си купих един вакуумиран, такъв уникален хляб. Гледайте го, това арабин. Аз па арабин. Негър, като арабин облечен, с бела шапка отгоре.